Айде, кой ще диктува? Примерно, като не знаете какъв е точно синтаксиса, слагаме си го тук в заявките и си избираме това, което на нас е необходимо. Сега трябва да свържеме папка, таблицата Hotels, нали така? Hotels. Айде да го свържем по ID. То ни го казва даже, ето то ни дава подсказка. Така, ние сега посочваме какво също ще избираме. Това е един вариант, примерно Hotel ID, ние може да избираме от Hotels Hotel Name. Примерно в зависимост от това, от което имаме нужда в файла. Преглеждаме си каква ни е нашата заявка в read файла. Ето, ние какво вземем? Select from hotels where they deleted is now. Значи ние ще селектираме всичко. И тогава в такъв случай ще имаме тук select заявка, която ще ни наподобява ето тази заявка. И примерно това ще го копирам и ще си го сложа ето тук. Така. Select from hotels. И след това избирам всичко от хотели, значи останалото трябва да го изчиста. Това е останалото. И след това имам join. Inner join, нали не е необходимо. То join, inner join е едно и също. Кое да ще joinвам? Ще joinвам town. Town. Къде ще го joinвам? On hotels по ID. Нали? Hotels. Точка. Down ID ли беше? Да. Ето отстрани си го гледате. Примерно мога даже така да си го импортвам. Цък. Така. Това го махам. Town ID. Town ID ще е равно на Town. Точка. Town ID. Town name. Town name, да. И сега трябва да пробваме да видим какво ще ни се покаже. Тези може да иска да ги сложим в кавички, може и да не иска, нали? Сега ще пробваме. Да видим. Пак ID. Ние нали искаме името. Ние не искаме. Чакай да пробваме да видим. Ако ни даде грешка, ще го премахнем. Значи изкарало ни е някакви работи тук. Изкарало ни е имената. Вече не ни е Town Name ни го изкарал. Тъй като таблицата ни съдържа и Town ID, затова ни е изкарало и ID-то. Ето, нали в тия записи, които имаме. Така че, нали, е правилна заявката. Добре, тази заявка сега в такъв случай трябва да си я копирам. Като си направите заявка, можете след това да си я копирате ето от тук. От отгоре. Нали, щом ви работи, може да си я копирате и да си я сложите направо ето тук. Така, тук естествено ще ми иска кавички. Така. И сега би трябвало
всичко да ми работи. Сега ще видим. Не ти ли работи? Не. На вас работи ли? Не. Така, на ред 11, значи нещо с заявката. На ред 11, хотел. Сега ще видим какъв може да е проблема. Там работи. Чакай си да пуснем за чавдар. Така, значи изписваме цялата заявка, която работи. Изпробвали сме, че работи в SQL, в PHPMyAdmin и си получаваме резултат с изписан град Пловдив. Заявката ни представлява ето това, този код. Така, свързваме таблицата хотели с таблицата Town, като избираме Hotels Town ID да е равно на Town ID, където Date Deleted е null. Имаме само един запис с Date Deleted null и пренасяме тая работеща заявка в файла ни, в read файла, тук без кавички, защото не ни хареса с кавичките и ни даваше грешка. И съответно сега би трябвало да се покаже името на града. На всички ли им се показва името на града? Трябваше да смените изписването. Значи ето го изписването. Тук сме си направили заявката. Отдолу обаче изписваме. Втората колона беше Town ID. Трябва да я променим на Town Name, за да знае PHP какво да ни покаже от базата. Коя точно колона да ни показва тук. Така, по същия начин трябва да направим типа на хотела. Респективно, тук ще имаме вътре в тази заявка, може да стане с една заявка, още един join. Как отделяме джойновете? С запетайка ли ги отделяме? Цвет. Коя таблица не ти излиза? Тази на read файл? Аз не знам се запитам къде ми може. Опит да видим с SQL заявка. Защото nothing found. Нямаш нито един запис. Ти си го изтрила или си го вела? Не, въведох си за Хемус. Я да видя базата. Аз се запитах на страх. Нямаш Хемус. Добавила съм си Хемус. Няма тук да го добавиш. Добави го оттам. Нито ми е Хемус. И съм се го добавила.
Да. И си промени и провери дали ти работи като го копираш, за да видим дали проблема ще бъде в базата или в файла. Защото аз така не мога да разбера, що не работи. Нещо е станало, някъде нещо е променено, което не дава. Свързахте ли тайп? Да. Така ли? Да. Добре. Като сте свързали type, така. Сега, следващото, което трябва да направим е да добавиме, да направиме задачката, която не успяхме да направиме миналия път. Една задачка имаше за онлайн магазин. Да създадете, или първо да тренираме това. Въведете няколко записа и след това изкарайте, направете заявки, с които да изкарате хотела, който е с... Работи ли? Работи ли? Да. И значи нека нещо си промени в такъв случай по файла и не мога да го видим кой е. А как свързахме това? Как свързахме това? Кога го свързахме? Типа? Да. Аз не съм го свързала на моя файл. Вие трябваше да го свържете. По същия начин с join заявка. Моята лапка. Ето тук. Ето тази join заявка. Си я копираме още веднъж. И си пишеме са. Тук ще свързваме type, нали така? Type on hotels, type ID мисля, че ми се казваше. Много е важно да знаете как ви се казват ето тези таблички. Ето така. И сега би трябвало да изписва. Сега ще го пробвам. Ако не изписва, значи съм сгрешила някъде нещо. Или нямам запис в това. Аз обаче имам записи. Така, имам записи. Сега, как мога да си проверя? Цялата заявка мога да си я копирам и да си я сложа в PHP-MyAdmin, за да си проверя дали работи тази заявка. Като отида е тук на Hotels, отида на... Вижте, я променете това отдолу, където променихме. Аз не съм го такова ли? Да. Добре. Значи, за да си проверя, си слагам тук цялата заявка и си натискам изпълнение. И гледам един ред. Аз естествено имам само един ред, обаче типа не ми работи. Town ID, Type ID ми е единица, не ми се показва типа. Значи нещо не ми работи. Първото, което ще проверя е дали съм си вързала табличките с Relation View. Трябва да съм ги вързала. Да, вързала съм ги. Значи нещо не ми е тъмън в заявката, за да не ми работи. Казвайте сега какво може да не ми е наред в заявката. Ма не, той тук не ми работи. Щом тук не ми работи, значи има някакъв проблем. Я отворете кода. Тук ли? Не. Искате това ли да промена? Не, чакай. Само type. Не type ID и type. Само тайп ли е в базата? Да. Добре. Дай да тестваме. Ето. Значи, това ви казвам. Сега показвам кода. Най-честите, тук трябва да е само type, не type ID. Най-честите грешки са на първо място да не помните как точно сте си кръстили полето. Така, виж, ето това е заявката. Това е заявката. Значи най-честите грешки е да объркате в нещо в имената на полетата на базата данни, т.е. точното наименование.
Или някъде да не сте променили... Да, няма как да не стане. Или някъде да не сте променили примерно някой от променливите, или това, което взимате от таблицата, примерно при апдейт файла. Така. Сега, дайте да доразвием тази задача, така и така сме я почнали. Добавете в апдейт файла поле, с което да променяте града, типа и цената. Сега в апдейт файла променяте само името. Като натиснем апдейт, имаме само поле за името. Задачата е следната. Като натиснем апдейт, да се появят... Слушате ли ме? Като натиснем апдейт, да се появяват полета, с които да променяте типа, града и цената. Айде да видим как ще стане. После ще сортираме.